Здравейте! Казвам се Силвия Танева от Бургас, собственик на сватбен център Брилянтин. От 7 години се занимавам с организацията на сватбени тържества, фирмени партита, балове, бизнес вечери и детски рождени дни. Истината е, че ние можем и знаем как да превърнем най-тържествения ден в празник. Целта на Брилянтин е да уважи и изслуша желанието на нашите клиенти. За мен професионализмът означава високо качество и сигурност, а сигурността определя пълната удовлетвореност на клиента. През 2010 година създадах Асоциация на бургаските сватбени агенции, която е единствената на регионално ниво в България. Целта на асоциацията е да обедини професионалистите, работещи в сферата на сватбения бизнес, за постигане на по-висок стандарт в сватбените услуги. Няколко месеца по-късно бях основен инициатор в създаване на първото сватбено изложение в Бургас. Гордо мога да заявя, че 4 години по-късно тези изложения се превърнаха в традиция. На 14 февруари тази година, в Денят на влюбените, стартира най-новия проект на Брилянтин – сватбен център Брилянтин. Сватбен център Брилянтин е единственият за Източна България, където бъдещите младоженци могат да намерят всичко от А до Я за сватбата. Разполагаме с богато разнообразие на полученски рокли, световно известни дизайнери, обувки, чанти, аксесуари, бижута, брачни хълки и всичко необходимо както за светото венчание в църквата, така и за церемонията по подписване на граждански брак. Общата площ на сватбения център е над 250 квадратни метра. И разбира се, разполагаме с отделна VIP зала с кетуолк. Тук е и мястото, където булките имат възможността да мерят избраните от тях булченски рокли. В уютна и предразполагаща обстановка, отговаряща на всякакви изисквания за един голям шоурум, бъдещата булка може да открие всичко, за което мечтая.